хора, ние ще ви покажа как мотоциклетчетка прави кълбо на нашия батут. Гледайте я. Точно кълбо. Тук е забранено. Сега ще ви покажем табелата. Много добре я казах, но чакате... Малко старото миналата Коледа, ето. Забранено за кълбета, а не кой я слуша. Мозъка ни я слуша, главата ни я слуша, краката ни я слушат. Айде сега, хора. Чакай. Айде, давай. Давай още. Още колко пъти? Един път. Айде с ръце и затворени. Вижте, хора, колко е добра. Благодаря ви, че гледахте това видео днес. Абонирайте се за нея. Как кажа да се абонират? Абонирайте се. Абонирате. Яш ми крака. Чао, хора!